28 години от моя живот посветени на закона. Както се казва, аз съм болна от законност, не мога да крада. Живота ми е минал съдебната система. Не мога да си представя, че той е минал направо. Чисти ли са вашите ръце и на колегите ви от Единна народна партия? Смятам, че да. Вече всички бяхме свидетели на това как полицията се е превърнала в щаб на организираната престъпност. Сега не трябват повече примери в обратната посока, което да докаже, че полицията е щаб на реда и законността. Че генезис на организираната престъпност се намира точно в недрата на част от партиите, които са в управляващата коалиция, и в този смисъл човек не може да изхвърли някакъв предмет от кухнята си, който така или иначе му върши работа, някаква любима тенджера или чиния, които продължават да си му служат съвсем добре.